представя накратко нашия лектор, за тези, които не знаят, не също си известен, но има хора посрещане, също посрещане толкова икономиките тематики, които се обсъжда. Това е Георги Ганев. Той е програмен директор в Центъра за либерални стратегии, както и преподавател в Софийския университет, главен асистент там в факултета по икономика и бизнес администрация. Като неговата тема днес е собственост, свобода и здрави пари, като необходимо условия за забогатяване. Повече няма толкова да го представям се, ако е може да се представи, ако желая още, ако не, да оставам теглата за заповядане. Благодаря ви. Само аз да се присъединя към това, което той каза, за това, че съм възхитен от това колко много хора са дошли в същия ден и се вълнуват от въпросите на свободата, защото това далеч не е най-популярното нещо в момента. Даже ще не кажем, че от местно така пекче насам върви надолу. И се бива да пренебрегвано и путано така по-страни, защото имаме по-важни работи да правим. Наистина малко ще се представя още, за да обясня перспективата, от която ще говоря за собствеността, свободата и здравите пари. Тая перспектива обединява два клона на икономическата мисъл, въпреки че единия, често казано, особено ако човек така възприеме класификациите на Питър Бетки, е дървото, самото дърво на икономиката. Това, че някакви там физици са изникнали и правят нещо друго, не променя този факт. Това, разбира се, е австрийската школа. С това клонче, което е моя така слабост, се нарича институционална икономика. Ще намеря общо между тях, надявам се наистина да има такова общо и съответно това общо ще ни даде една интересна перспектива към тематиката за собствеността, свободата и здравите пари. Значи това е директен цитат от доста наброй различни автори, че необходимите условия за живеене на човешко общество добре, стопанство е property, liberty and sound money. Този ракурс, от който ще ги погледнем, от който обикновено те не биват гледани, е ракурса на човешкото знание. Всъщност, по-точно казано, ракурса на неговата липса. Ние не знаем, поради което и така работното секция заглавието на тази сказка е всъщност не знаеш нищо, Джон Сняг. Отнемат ти така 5 тома, докато най-сетне схванеш, че всъщност нищо не знаеш. И оттам нататък вече, освен ако те убият, може да свършиш нещо полезно. Както Джордж Мартин казва, в тази книга никой не е сигурен, че е умрял. Сега, липсата на знание е много важно нещо, което адски често пренебрегваме. Като хора, като общества, да не говорим като иерархия. Иерархиите имат тая склонност. Не, че отделни хора я нямат, но при иерархията тя е патологична, да си мисля, че всичко знаят. Знанието е оскъдно. Всъщност, ограничеността на човешкия мозък е ключовата оскъдност в стопанството на човешкото общество. Това е най-оскъдното нещо. Няма по-оскъдно нещо от него. Значи, колко имаме, в сравнение с това, то какво може да направи за нас, като задоволяване на нужди. Не, че самото знание директно задоволява нужди, въпреки че и това го има. Нали, хората сме любопитни, това да знаеш нещо, да си удовлетворение само по себе си, но колко може да ни помогне да задоволяваме своите нужди с наличните физически оскъдни ресурси, е безкрайно. Особено където стои в момента. По тази причина, между другото, има една доста любопитна цяла литература на тема икономика на човешкия мозък. Дори човек, ако влезе долу на биофизическо ниво, колкото
най-енергопотребяващото нещо в човешки организъм. Може да разсъждава, това е едно нещо, което Робърт Фогел прави. Той е от по-различна перспектива, не е нито австриец, нито нов физицист, но е много сериозен икономически историк. Разглеждайки човека като машинка, като организъм, който има нужда от енергия, за да прави неща, той прави връзка между наличната на човека енергия под формата на калории и неговото икономическо развитие. Също така много любопитна тема. Но ползването на мозъка за познание, т.е. в човешкото общество познанието има, грубо казвам, два етапа, ще ги повтаряме тези две думи доста днес. Трябва да го придобие знанието и после да го разпространиш сред хората, защото споделеното знание е още повече това, което ни помага да произвеждаме повече, дозволяваме човешки нужди. Несъответствието между това какво бихме могли да постигнем в съзнанието, когато го имаме повече, колко мъничко всъщност знаем, е най-голямото несъответствие в човешкото общество. Това е ключовата оскъдност, която също трябва да бъде адресирана по някакъв начин. Когато хората подредят обществените си отношения по повод оскъдността на знанието, по подходящ начин, какво е подходящ, е темата на нашата лекция, тогава естественият стремеж на хората да подобрят своят живот, своето състояние, води до натрупване и забогатяване. Дали тук няма да се спира много, нали стандартната, това може би не всички от вас са икономисти, но си имаме там едни стандартни разкази в икономиката, как се забогатява и като го разчоплиш, крайна сметка и това между другото е пълен процес. Дори най-шантавите икономисти не могат да, дори марксистите няма да търпят това. Че в крайна сметка се забогатява това, когато натрупаш капитал, съответно станеш по-производителен, капитал във всякакви форми, разбира се, станеш по-производителен или Хайек ли казва, когато направиш производствен процес как се превеждаш roundabout на български? Заобиколен, да, протяжен бих казал. Така, което означава много повече капитал, разбира се. Но общо взето, това е историята, която в дългосрочен план никой не отрича. Разбира се, кейнсианците винаги ще кажат, че в дългосрочен план сме мъртви, въпреки че той Кейнс го е казал по съвсем друг повод и в съвсем друг смисъл, но самата фраза се корумпирала през годините и се използва за неща, за които Кейнс не действува. Както и да е. Искам дълбоко да подчертая, това няма нищо общо с нашата приказка, обаче Кейнс не е кейнсианец. По негово собствено признание, има един известен цитат, I was the only non-Keynesian in the room. Така. Та значи, когато хората подредят обществените отношения по повод оскъдността на знанието по подходящ начин, тогава естественият стремеж на хората, всеки да подобрява своя живот, според както разбира това по-добро, води до натрупване и забогатяване. Това е грубо нашата тема днес. Знанието липсва, или както е по-стандартния икономически жаргон, информацията е непълна. Значи incomplete information. То, знанието или тя информацията трябва да бъде придобито и разпространено. И двете са важни. Значи, изречем това, което не знаем, вече това стане известно поне на един човешки мозък и съответно да може да бъде разпространено, така че и другите да го научат. Икономическата теория ни казва, тази дето е главното дърво, не разните фантазии на определени хора. Икономическата теория ни казва, че някои подредби на човешките взаимоотношения улесняват придобиването и разпространението на знание. Това не е безплатен процес. Той изисква разход на ресурси, при това ценни, в смисъл оскъдни.
изисква поемане на рискове, изисква време, изисква усилия, изисква този изключително непопулярен в България процес, наречен мислене, което между другото хаби доста енергия. Това не е случайно, че когато човек мисли, нали, му скачиш някакви лампички, кое-какво е, тук изведнъж светва като коледно. И съответно тази машинка трябва да бъде хранена, както чухме по-добре с пържолки и сладинка, нали? Имам много ще разправям на жена ми, тя не яде месо. Така. И поне когато се опитва нещо да имитира дъщеря ми, да имам нещо колко. Слава Богу, малкият цвер е несоянен. Така, значи някои подредби са по-добри от други подредби по отношение на знанието. Съответно, някои подредби на човешки взаимоотношения по-добре водят към натрупване и забогатяване от други подредби. Значи това вече е пряко от новата институционална икономика, особено от последната книга на Тъгнор с Лоис и Лайнгаст, Parallels and Social Order. Големи земки, но и също от Understanding the Process of Economic Change. Също така обаче, тази икономическа теория ни казва, че има поне няколко аспекта, елемента на подредбите на човешки взаимоотношения, или казвам другаче условия, без които придобиването и разпространението на знание, оттам натрупването и забогатяването, не може да се очаква да се случват по-дългосрочно устойчив начин, т.е. да се случват и да се случват и да се случват и да не спират да се случват. Накратко съществуват необходими условия за забогатяване. Или си некванон, няма как да ги обходиш, не можеш да ги заобиколиш. Ако се опиташ да заобиколиш, няма да забогатееш. Това е също нещо, в което България е хубаво да помисли. Така. Икономически съм сигурен. Не икономически, не знам, защото не съм икономист. Но икономически най-важното липсващо знание е какво искат хората. Човешките желания или щения, ако щете, задвижват всичко друго в стопанство. Това пък и директно Карл Менгер, нали? Всичко се задвижва от това, че ние имаме желания, въжделения някакви, цели съответно. Включително различните начини на съчетаване на наличните ресурси за задоволяване на тези желания са функция на желанията. И това е основата, съвсем накратко, разбира се, и недостатъчно казано, на субективната теория за стойността и оттам цялата субективна школа, която е част от маргиналната революция в втората половина на 19 век. Тази икономическа теория, за която говорим, е субективна по своята същност. Тоест, тя казва, човешките желания движат нещата. Затова е нещо различно от, да кажем, крайното търсене е възможно най-важното нещо в стопанството. Парадоксално, но всъщност точно тази теория, която казва, че човешките желания движат нещата, е същата, която казва, че крайното търсене всъщност е по маловажните фактори. Ако разглеждаме макроикономическите показатели. И всъщност спестяването и инвестициите са доста по-важни дългосрочни фактори. Знам, че звучи парадоксално, но повярвайте ми, така нямаме време сега да влизаме в това. Обаче човешките желания, този най-важен аспект на знанието, който ни липсва, са дълбоко лични. Понякога са дори подсъзнателни. Тоест, дори самият човек
не е абсолютно наясно, че той всъщност това желае, а не нещо друго. Или това предпочита пред нещо друго. Това първо. И второ, те са постоянно променящи се. Това е един от огромните проблеми на стандартната неокласическа икономическа теория, при която функцията на полезността е зададена от Господ и край. Няма въртане от там нататък. И ние просто после оценяваме иконометрични модели с фактическата презумпция, че никога не се променя желанията и предпочитането на хората. А те се променят, повярвайте. От личен опит говоря и сам наблюдавам също така споменатия цвет. Това, че са дълбоко лични е изключително важно да гледа, защото не съществува начин за пряко препредаване на това, което един човешки мозък знае, на друг човешки мозък. Всяко препредаване на тази информация е опосредствано. Било то с думи. Тук ще се концентрирам само върху два механизма на разпространена информация и на нейното откриване и придобиване на знание. С думи и с действия. Значи това ще са двата механизма, които ще сравняваме. Няма как да стане това препредаване на информацията и тя да знаем, че тя е вярна. Тоест, истината ни бива казана с думи. Защото с думите може да ни се каже и лъжа. Не само, че може, ами и се случва. Не само, че се случва, ами и често. Но понякога ни се казва и толкова беше само лъжа лесно. Слага знак минус и си готов. На каквото и да постъпи като ти. Само дето понякога истината ти се казва. И не знаеш кое е. И няма как да знаеш кое е. Освен ако да се жена ми за мен винаги знае, но това е съвсем друга тема. Тя разполага с директна жична връзка с моя мозък. Не знам как става. Аз не разполагам. Чисто еднопосочна улица, така. За съжаление, учи дъщеря си на същите номера и това никак не е приятно. Това първо. Значи, това е непреодолима бариера. В смисъл, няма директна пряка връзка жична между човешките мозъци. И второ, постоянно се променят. С други думи, на нас ни трябва механизъм на човешко знание, което първо е истинно, или поне възможно най-истинно, и второ се придобива и разпространява, то бива придобивано и разпространявано всеки ден в непрекъснато течащ процес, който отразява постоянно случващи се промени. Значи езикът и думите са силно проблематичен механизъм и странично може да кажа тези от вас, които се занимават с език, човешки думи, филолози и така нататък. Това е великолепно човешко изобретение. Най-вероятно и то е измислено по стопански причини, но няма да навлизаме там. Това е прекрасен механизъм, но има лек проблем с постоянното придобиване и разпространение на истинно знание. Това е знание за нещо, което е действително така. Остава другия механизъм. Информационното съдържание на човешкото действие. Именно човешкото действие, особено разглеждано като, може би тук вече стигаме до Мизес, развива мисленето по въпроса за човешкото действие най-много, е основата за придобиване и разпространение на знание, което е истина. И поради това битие на истинно знание, и разбира се, поради това, че може да бъде преоткривано непрекъснато
може да доведе до натрупване и забогатяване. Но за да се получи истинското знание и това да става непрекъснато, трябва да има определени неща, които подреждат взаимоотношенията между хората. Точно тук е ролята на собствеността, свободата и здравите пари. Значи извън стандартните гледни точки към тях. Те са механизми за придобиване и разпространение на знание въз основа на човешкото действие. При това те са механизми, които възможно най-много, в никакъв случай не са съвършени, не ме разбирате добре, няма съвършено човешко същество, няма съвършено човешко общество. Ако някой ви казва нещо различно, пратете ми го на мене. Няма такъв филм. Това е важно, защото в крайна сметка, може би по-към края ще стане дума за това, всичко опира до кой механизъм по-добре поправя грешки. И грешките са неизбежност. Въпросът е кой ги поправя. Дали колко бързо, на каква цена и така нататък става поправката на грешка, корекция. Пак по стандартния жаргон на неокласиката, от който все пак не мога да вярвам, и го доктринират само така, набива му в главата, всъщност собствеността, свободата и здравите пари са начин на подредба на човешките взаимоотношения, който е стимул съвместим или на английски incentive compatible. Тоест, вътре в него се съдържат стимулите, това, което се получава като знание да е истинско, да отразява действителността. Първо, самото човешко действие, когато се базираме на него като механизъм, прави лъжата много по-трудна, да не кажа невъзможна. Както има една известна приказка американска, нали, служи парите си там, където ти е устата. Значи на думи всичко може да кажа, няма да видим къде са ти парите. Тоест действие ми свърши, за да видя, че наистина така мислиш. Действието, причината е, че човешкото действие от една страна, че своята преднамереност е пряка функция на човешките желания. А от друга страна, едновременно с това е обективен факт, който променя действителността. Значи, когато действаш, ти променяш, ти значи действието тук. Има две минути, малко да влезем в човешкото действие. Това, което отличава действието от недействието, е именно преднамереността. Т.е. това, че правиш нещо с предварително намерение да постигнеш определен резултат и измежду други възможни физически достъпни резултати, които можеш да постигнеш. Нещо, което не е въпрос на избор между различни светове и аз искам този и че своето действие отивам на там, а не този. Нещо, което не подлежи на такъв избор, всъщност помисли с нея действие. Това е просто физическо теледвижение. Да, значи, човешките желания подреждат предпочитанията на хората. Аз предпочитам това пред това. Света, в който се случва по този начин, го предпочитам пред света, който се случва по другия начин. Съответно, действам, за да променя света, така, защото той да отиде в посоката, която предпочитам. Ако действам другояче, света ще стане друг. Тоест, засягаме обективната действителност, красен на неби, презюмираме, че обективна действителност съществува. Нали? Така? Да, значи, той променя обективната действителност и това може да бъде видяно от всички. Няма как човек да желае едно състояние на света, т.е. да го предпочита пред всички останали, възможни, достъпни, постижими състояния на света, а да предприема действия, които осъзнава, че ще доведат до друго състояние. Всъщност, това е кратката дефиниция на икономическа рационалност, която също така бива страхотно пита в последните десетилетия. Това хомо економикус аут. Всъщност, човешката рационалност, презумпцията е доста хлабава. Хората
искат и се опитват да постигнат това, което искат. Кой знае колко сложно. Няма как това. Той да желае едно нещо, да прави нещо, което знае, че ще доведе до друго. Значи, ако правиш нещо, значи това предпочиташ. Точка. Дори да ми казваш, че другото предпочиташ, не ми го казвай. Това предпочиташ. Истината е, че това предпочиташ. Тоест, действието е истинно разкриваща промяна. Човек може да сгреши. Тоест, той може да си мисли, че неговото действие ще доведе до един свят, а то всъщност да води до друг свят, да объркал причинно-следствените връзки. Това може. Но не може преднамерено да прави обратното на своите желания. Няма как. Противоречи на дефиницията за човешко действие. Самият факт на действието обективира, демонстрира, разкрива, дава знание, каквото щете за желанията на деятеля. При това по начин, който не подлежи на лъжа и измама. Макар и да подлежи на грешка. Не е така с думите. Думите могат да бъдат използвани по начин, които подлежат на лъжа и измама. И освен това и на грешка. Духа, собствеността, свободата и здравите пари са ключови. Не може да действа човек, който няма собственост. Тоест не притежава някаква степен на контрол върху оскъдни ресурси. Защото тогава той няма избор. Човек, който не избира, не е действащ, той не е деятел, той е инструмент нещо на този, който може да избира. Тоест, за да можем да действаме, трябва да има собственост. Тоест, трябва да има ние като хора, като индивиди, някакъв контрол. Ни трябва да действаме, за да казваме истината. За да бъде откривана истината и знанието за това какво хората искат. Е нужно действие, а за да има действие, трябва да има собственост. Тоест някакъв контрол, който не се упражнява от този индивид. И от никой друг. Само тогава индивида може да действа, може да използва този ресурс за едно, за друго, за трето, за четвърто и да вземе решение, коя измежду всички алтернативи предпочита и да извърши действието. Няма как без собственост да имаме истинно разкриващо действие. Сега, няма да навлизаме в тънките детайли, юридико, антропологически за това какво е собственост и така нататък. В крайна сметка собствеността е отношение между хора, затова говорим и за подредба на взаимоотношенията между хора. Това не е отношение между човек и вещи, или човек и нещо друго. Като казвам степен на контрол върху оскъден ресурс, това означава всъщност, че други хора не могат да контролират този ресурс. Това е смисъл на собствеността. Тя има някакви граници, разбира се. Хубаво е тези граници да са определени. Тук пък ще навлезем при Роналд Коулс. Това, което Боян не можа да завърши поради ужасната стриктност на водещия, беше именно разказа на теоремата на Коулс, че когато има екстерналити или външни ефекти, или съседски ефекти, както е най-стария термин всъщност за тези неща, neighborhood effects, тогава първото решение, което би трябвало да бъде потърсено, е как да прецизираш собствеността, имуществените права, тъй, щото да се интернализират тези разходи, т.е. стимула за подобряване на живота да отчита факта, че се изразходва ресурс. И когато това стане, пускаш си нормалните пазарни механизми и те оправят нещата. Значи горе-долу това се опитваше Боян да разкаже. В Англия това е станало през съдебно решение, т.е. съда не е трябвало нов закон да се пише, съда просто казва съществуващата рамка, всъщност това може да се подреди, да се там, където преди не сме мислили. Сега като се замислим, ето ги границите и така. Кой какво изразходва всъщност. Чия не само печалбата, но чия и разход. Защото собствеността има
двете неща. Това да си собственик, да изразходваш. Значи няма как да постигнем действие без да имаме собственост. Това е абсолютно дълбинно заложено в тази главна икономическа теория, мейнлайн, както викат Петки. Много е любопитно, силно ви препоръчвам да си пуснете поне някои от хилядите лекции на Ханс Херман Хопе по този въпрос, особено за собствеността, без да има нужда от някакво държавно централизирано насилие, което да я пази, да я спазва. Той говори по един много странен начин, но човек като му свикне, има много какво да каже. Значи собствеността е едно от тези необходими условия. Няма как да имаме действие, необходимо е да имаме собственост, да имаме действие, което да ни разкрие истината. И после да можем да я разпространим, така че всички да я научат. Свободата. При свободата е горе-долу същото. Всъщност тя може да бъде разглеждана почти като огледалния образ на собствеността. Тя е възможност, която е дефиниции да вземе, и отрицателната и положителната дефиниция на свободата. От нашата гледна точка, от гледна точка на действието, тя е възможност да се действа доброволно. Естествено, ако задълбаваме много при Мизес, недоброволно действие също не съществува. Това, което не е доброволно, не е действие. Но е ключово важно да е доброволността, защото именно доброволността прави акта истинно разкриващ. Това е нещо, което се опитвам от години да втълпявам в разни глави и не успявам драматично. Че само доброволният акт разкрива някаква истина. Не доброволният акт не ни казва човека какво желая, какво предпочита. По никакъв начин. Ти да зашлемиш цената на тока еди къде си, ти не знаеш колко е ценен този ток за хората. Нито колко струва на производителя. И няма как да научиш. Само защото някакъв си кевър решил така. А пък това е да сравнително важна цена. Ще стигнем до лихвения процент след малко. С други думи, за да имаме човешко действие, което разкрива истината за човешките предпочитания, а това е най-оскърбното ни знание и най-ценно за това в обществото. Ни трябва свобода, т.е. хора доброволно да могат да влизат в най-различни взаимоотношения, в разбирателство, да извършват някои измежду много възможни размени. Да ги извършат при условия, по които са се съгласили. И двете страни, или 100-те страни по сделката, ако е по-сложно. И тези условия стават обективно видими, защото те са човешки действия. Аз се разделям с това, от среща страна се разделя с някакъв кеш. Или нещо такова, с някакъв партнер, може да няма значение. Това е обективно наблюдаема действителност, която вече е знание. Знанието вече се е излязло на повърхността за човешките желания и ние можем да го възприемем и да го разпространяваме. По-скоро то разпространението става, когато всеки може да види условията по размяната. Най-често им викаме пазарните цени. Но това е нещо, което ни показва човешките желания. Вече знаем за човешките желания. Няма как да стане без доброволността, която свободата ни дава. Отново, не е необходимо. Не можем да минем отстрани. Няма как. Ако целта ни е да научим истината. Въпросът с парите е малко по-сложен. То всичко парите е малко по-сложно. Любима моя тема.
Но парите и финансовата система са обществен механизъм за разрешаване на определени информационни проблеми, т.е. на определени незнания, недостатъчности на знания при размяната. Те са едната половина от потока при почти всяка размяна в обществата, особено така в днешните общества, съвременните. А всяка размяна е сделка, което между другото е хубаво, защото нали, на български сделка, коренно дело, т.е. става въпрос за действие. Тоест, всяка сделка е действие. Половината от почти всички действия стопански е паричен поток. Когато едната половина, тая половина, подлежи на манипулация от конкретен субект на воля, бил той сложен такъв субект като държава, това действие вече има много по-силно ограничена способност да разкрива истината, отколкото ако не подлежеше на манипулация. Естествено, че когато някой може да манипулира сделката, той ще манипулира своя полза. Нормален интерес. Ние нямаме никакъв проблем с това хората или групи хора или организации от хора да действат по начин, който според тях обслужва техни интереси. Това е напълно легитимно. Но е нелогично да очакваме, че някой субект ще може да манипулира дадено нещо в своя полза и просто и така няма да го прави. Дори самата способност да го прави, дори той наистина вътре в душата си да не се опитва да манипулира. Възможността, която от срещата страна по сделката знае, че това може да бъде манипулирано, достатъчно да се замъгли информационния сигнал, т.е. да не се придобие знание, поне в сигурност не е в този размер, който щеше да се придобие, ако всичко беше ясно и неманипулируемо от една воля. Тоест, при волево властово манипулиране на парите, много голяма част от знанието, което сделките могат да дадат на обществото, се губи безвъзвратно. Сега, това не означава, че ти не можеш да имаш някакво натрупване и някакво забогатяване и при нездрави пари. С други думи, здравите пари са малко по-малко необходимо условие от другите две. Но това означава, че манипулацията на парите от даден един волеви, властови субект, в смисъл той първо има желание, воля, и второ може да те напие. Нали? Това е важно. Да те вкара в затвора и така нататък. Изкривява тотално информационния сигнал, т.е. знанието, което придобиваме от сделките в обществото. Изкривява ги по няколко начина. Манипулацията на парите първо кара хората да предприемат действие по повод знанието, че такава манипулация съществува или дори само е възможна. Трябва да се предпазиш от възможността да се манипулира. Дори тя да не е реализирана в даден конкретен момент. Това изисква разход на ресурс, който би могъл да отиде за нещо. Най-често за... Пример ще може да дадеш към всяко едно такова, за да и по-ясно изпълните. Ами пример е, това е грубо казано, посегнем за 20 век, за пример, който е века на инфлацията и който вече парите са тотално поставени под чехала на държавата, защото едно време принцип може максимум да дебазира монетата, да се прави, че вътре има и колко си злато, а всъщност има много по-малко злато, нещо, което се е случило на вълни непрекъснато в човешката история. Но в 20 век вече се поставя функционално, първо елиминират се конкуренти, забранени са, биват наречени фалшификатори, бой затвор. Само това, което аз имитирам, може да се използва и разбира се, аз го манипулирам според както намеря за добре, което в крайна сметка е централното банкиране. Между другото, само
стои като храна за размисъл. От всичките световни централни банки, които съществуват в момента, айде не в момента, защото разни нови независими държави 90-те години, то така третата четвърт на 20 век, нито една не е създадена с изричния мотив да бори инфлацията. Няма. Като се тръгне от шведската Риксбанк, която е първата, тя е основана между една друга, един частен проект, който се проваля на Йоахим Палмструк. Мине се през Банк в Ингланд, Банк дю Франс и така нататък, и така нататък. Дори ако вземем Амстердамската банка, която е частна, но играе ролята на публична 1609. Нито една не е създадена за да бори инфлация. Всички са създадени за нещо друго, предимно да финансират войни на владетели. Основно, всъщност, това е основната мотивация за създаване на централни банки. С каквито и думи да го наричам там, да сега финти плюшки, мисля, става въпрос за война. Хайек има доста какво да кажем по това въпрос. А изведнъж, днешно време, 2015 година, няма да среща Централна банка на света, която на въпроса, какво правиш ти бе, защо си бе, няма да ти каже, да борим инфлацията. Това е най-великият бейтен случай в човешката история. Създаваш една институция, тя създава един проблем и после си оправдава съществуването с борбата срещу този проблем. Защото едва ли съществува някакво съмнение, че централните банки пораждат инфлация. В момента, в който те манипулират парите чрез инфлация, инфлацията съдържа в себе си информационен сигнал. Общо инфлацията разбирана като ценова инфлация, не като парична инфлация. Ценовата инфлация, която е следствие от паричната, но от посредствено следствие, не е едно към едно, незабавно, веднага. Има точно това и проблема, че се минава през етапи, картиони и така нататък. Определени цени са по-високи, отколкото биха били, ако нямаше тази манипулация. Примерно, сега в момента, щастие това го виждаме, нали, с фондовия пазар. Цените на акциите, цени на определени активи, скачат на места, където спрямо от цени на други активи, на места, където не биха били, ако нямаше тази манипулация. Съответно, хората, докато разберат, че става въпрос за манипулативна намеса, кантион ефект, т.е. факта, че това увеличение на паричната маса първо стига до едни хора, които правят неща, действат въз основа на това, после стига до други, после и всъщност ефекта е само заради паричната манипулация, а не истинска промяна на ценността на нещата за хората. Тоест не е истинска промяна на акциите да са стани по-ценни, по-желани, по-искани от хората, а е просто манипулация на парите. Докато стане това нещо, имаме наливане на ресурси в нещо, което не е ценно, съответно липса на ресурси за нещо, което е ценно. Това е конкретно. Или? Още една минута. Добре. Така. Най-важната манипулация е лихвения процент. Значи лихвения процент, независимо коя точно дефиниция да вземем като норма на времево предпочитание, любимата така по-скоро предпочитаната от австрийците дефиниция за лихвения процент. Там има силно виксилианска традиция, но пък и виксил бил студент на Менкина. Така. Това ни показва колко предпочитаме отново бъдещето спрямо настоящото потребление. Колко ценим бъдещето всъщност. И тогава, когато това се манипулира, това е тежка манипулация, значи в момента, от един век насам лихвените проценти са само, ние всъщност не знаем от един век насам хората в тези общества как предпочитат бъдещето спрямо настоящето. Не знаем. Нямаме идея. За това социализма е невъзможно. Една от причини. И съответно, като не знаем колко хората предпочитат настоящето спрямо бъдещето и бъдещето спрямо настоящето, ние няма как да знаем какво да натрупваме. В какво конкретно, защото едно от тежките предприемачески решения, да речем, ние сме спестили, това решение взето, ама в какво точно, къде го насочваме това.
Идеята е да насочваш там, където хората ще искат неща в бъдеще време, а ти не знаеш къде е това. И съответно си губи този огромен времево-координационен сигнал, това знание, което координира решението, което вземат дълго време, съответно правят процеса по-протяжен или заобиколен и съответно ни забогатява. Защото не знаем къде е лихвеният процес. И най-гадното, разбира се, ние си мислим, че нещата ще бъдат в едно място, а те се оказват, като минат 10-те години или 15-те, че са на друго място желанието на хората, а ние сме заробили капитала тук. И това му вика на Хайд. Мал инвестмент и влязохме в криза. Та няма как да стане забогатяването, без да знаем, това е най-оскърбното нещо, а няма как да знаем, без хората да могат да действат, което изисква да действат по начин, който разкрива истината, поражда знание и то бива разпространено. Изисква собственост, свобода и здрави пари. Добре. От тук. Въпроси и кратки коментари, защото моля наистина въпросите са кратки и ясни, както и коментарите да бъдат кратки и ясни, за да има време всеки, който желае да изрази мнението си. Аз съм на следния въпрос. Когато според вас българите, хората в България ще започнат да спре да извършат, как ги наречени, движения, ще започнат да правят с идеите, с по-много предприемачи, насочени към, да кажем, работата и бизнеса и да кажем, политическата структура в страната. Съответно, ако почнат да се рекуперят, те ще излязат с руското на далаверията и пък като точно и върху печалбите. Аз ще бъда твърден към нещо по-дългосрочно и бъдеще. Ами, може ли? Да, директно много користно. Така, като ви гледам тук тази сутрин, много скоро. А после излизам на улицата и, нали, ме халосват други наблюдения. Отнема време, това е сигурно. Трябва да ви кажа, красен повече може, че те, примерно, последните 25 години много се е променило. Обаче, щеше ни се още повече и по-бързо. Има сериозни поколенчески развития, просто някои неща дадено поколение изобщо не може да ги възприеме. Мозък им е подреден по друг начин, представят си света по начин, който не разрешава действие в нашия смисъл. Що се отнася до... Но със сигурност нещата се подобряват. Аз напоследък давам един пример с културата на спиране на пешеходни пътеки в София, която отсъстваше. Нямаше такова нещо, само преди 10-15 години. Естествено, те ми изчакаха моята дъщеря да излезе от детската количка, да почне да щъпа наляво дясно сама, да не трябва аз да бутам и се поправи проблема, също и с тротуарите. Но общо взето в рамките на няколко години това се промени. Значи към момента правото в София е, че всъщност ако стъпиш на пешеходна пътека, вероятността е да ти спрат, което за мен е много сериозно развитие. Това е ниво на някакво абстрактно сътрудничество между съжители на едно и също. Що се отнася до това какво ще изберат, значи идеята е, когато имаме тези неща, когато имаме собствено свобода и здрави пари, еволюционно успешните ще са тези, които мислят дългосрочен план. Тоест далавераджи винаги ще няма филм, който няма такива далавераджи. Обаче тези, които мислят дългосрочен план, трупат, сключват сделки с оглед бъдещето, поемат рискове, когато риска излезе добре за тях, нали, реализират печалба, когато излезе за тях, понасят разходите на това. В крайна сметка ще по чисто еволюционен път ще дойдем до доминация на този тип правене на бизнес, така да го сложим. Но далавераджи винаги ще има. Това е абсолютно неизбежно. Особено в тези линии. Въпроси, коментари? Айде, без да се притеснявате. Аз мога да задам въпроса, но аз мога да си задам добре. В тази връзка с първия въпрос, смятате ли, че българския политически елит, така да се Най-боятни го показват. не пречи за еволюцията. В връзка с това, че всички предложения за закони в последно време са от абсурдни в по-абсурдни. И реално те не
само, че биха спряли това бавно развитие напред, по-скоро могат направо да върнат нещата назад. Не, те си го пращат от 10 години насам. От момента, в който се почувствахме сигурни, че ще влезем в Европейския съюз, между другото, почнахме да си ги правим нещата, както си знаем. Преди това ги правихме, както ви казват. Защото могат да кажат, не, няма да влезем. И се подобряваха определено. Както стана ясно, че влизаме, го караме през посока. Айде да дам малко по-позитивна теория на българския политически елит. Те са едни зли животни, обаче са рационални деятели. В смисъла, в който казахме рационалност тук. Тоест, когато шефа поръча собствено свобода и здрави пари, здравите пари си ги поръча, между другото си ги получи. Горе. В смисъл, те са не здрави, но не поради причини в България, поради причини в Франкфурт. Това е друга тема. Когато си го поискаш, ще го получиш. Не са чак толкова големи животи. Въпросът е, че не си го поиска и те си играят игрите на маржините, които си знаят много добре. За жалост, може би продължение на въпроса или на отговора. Да, и на отговора. Не си ли съгласен, че последните политически динамики всъщност показват, че хората в властта вече са много по-близо до нашия къл, до моя, до твоя, до Красен. Тоест, когато седнеш с тях на маса и говориш, пич, дай да направим тая на синдикатите. Точно, трябва да играем тая игра и всъщност не се казва, че вече нашите врагове, тие, с които се борим всички тук, всъщност не са политиката, не са във властта, а са някъде друга в Тристранния съвет. Смисъл? Примерно, нали? Така че се чудя, какво би казал по този въпрос, защото скоро и ти ще бъдеш, може би някой друг ще. Синдикати? Аз като доктор за фискалния съвет. Значи, абсолютно си прав, Жоро. Особено тези политици, които по-си общуват, няма да казвам кои. Е абсолютно така. Значи, разбираме, знаем го, дори мислим, че сте прави, обаче трябва да играем тая игра, която. А играта я задават всъщност, в крайна сметка, различните обществени групи. Разните там агенти на тая игра по висшите етажи на властта са всъщност тези, които реагират на обществените. Те не са авторите на тези политики, на тези влошавания на законите. Всъщност си ги искат и затова битката е долу. Аз затова много обичам това, което изобщо българските либертарианци правят на последния време, защото битката е убеждаване на хората, не на политиците. Добре, това въпрос е последния лист, но едновременно ще ги... Добре. Виждате ли перспектива за здрави пари? Как бихте коментирали мнение, че в България се развива един държавен капитализъм с здрави пари от Европейския съюз, но с назначени държавни капиталисти, които ги усвояват? Добре. Значи, може би първо на втория, после, защото този малко по-перспективен. И смятам, че горе-долу в България друго, освен този, както Румен Аврамов го нарече комунален капитализъм, никога не е имало. Моля? Да кажа нещо за край, да свършиш. Като свърши, добре. Това си знаем в България. Някакси да си представим света, говоря за огромното множество, не за нас тук, в което наистина някакви хора взимат решения, носят отговорност за тях, справят се живот, печелят безумно, невъзпитано много. Несправедливо много. Има някаква като стена тук. Румен много добре го разказва в комуналния капитализъм, за първия български капитализъм, във втория абсолютно също. Съответно, много капиталисти биват назначени, има много, които не са. Едно от най-страшните неща е, че тези, които са истински капиталисти, предприемачи в България, особено които са успешни, най-предпочитат да не се знае за тях.
да не се говори за тях, да не бъдат обсъждани, да не бъдат давани за пример. Защото ги е страх, че ще им скочат. Но има много назначени, те са много по-видими, те са много по-нагли, много по-настъпателно, напористо се появяват като героите на нашето време и съответно хората са напълно прави да си правят извода, че само това има. Не е само това, но определено го има много. Но не е само в България. Това с държавния капитализъм се наблюдава в почти целия свят с много малки изкъпоценни изключения. А що се отнася до здравните пари, не виждам никаква перспектива държавите да си кажат: упс, объркахме се, затваряме централните банки. Не, 0%. Обаче, конкуренция на централните банки, с която те не могат да се справят, има възможност. Особено криптовалутите в момента, криптобанкиране, този тип неща, при които изключително важно, между това нещо, което е по нашата тема много подценявано в биткоините и този тип неща, всъщност това е блокчейн. Не толкова самото биткоин, че е разплащателство. Блокчейна е регистър на права и регистър на сделки. Той може да служи за установяване на собственост по недържавен начин. Като нотариус, кадастър и така нататък. Това е една роля на блокчейна, която държавите още не са се усетили. Не малко от пазарните участници по биткоина вече са се усетили за това. И всъщност това може да ти замести държавно доминирания механизъм на собственост, защото само държавата може била да налага спазването на собствеността. Така че там може да се получи голяма революция. Красен ти си. Трябва да се обява. Свързано е с темата, но зарубява за търсиме финансиране за две книги. Едната е по темата и това е Ани Василев е направила един много хубав превод на Хезос, което е Десото, пари, банков кредит и стопански цикли. Книгата е много голяма, събрали сме някъде около 60% и трябват още 40, което означава около 1500 евро при нещо хиляди лева. Всичко останало се прави без пари. Аз ще отворя една банкова сметка и ще споделя през Стоян, примерно. И в събитието в Ивента също. Да. И втората книга, тя е преведена от също член на БЛО. Това е книгата на Алесини Джеваци, Либерализма е лява идея. Това е малка книжка. В смисъл, тя направи превода, доволно аз направих редакцията. Една малка книжка, около 120 страници, трябва да купим правата, които са около 1000 лева. Така че по този повод също ще пусна. Поемам ангажимента периодично, примерно през 2 седмици, да пускам нещо като информация, колко пари са събрани, как се казва. Само да кажа, имаме вече опит. Позитивен. Всички участвали сме доволни, че помогнахме. Всъщност това е предишната сметка, в която събирахме пари за Европа между Хитлер и Сталин на Тимоти Снайдер. И тъй като сметката е така и така се, когато направихме сметките издателите, ние какво е нужно и разбрахме колко струват издателските права. Книгата на Алесина и Джеваци е много добра. Те са едни от историците на така наречените ужасни бюджетни ограничения. Те покажат, че за последните 120 години всичко, което се е случило, било само с бюджетни ограничения. И те показват, че тогава, когато либерализираш и въвеждаш повече конкуренция в дадена обществена и юридическа среда, определена юрисдикция, то тогава онези, които първи печелят, са бедни. Кастилон е точно обратно. Защото няма transition cost track. Те веднага печелят. Няма нищо може да се казва. Благодарим на вас. Добре изказа нещата. Заповядайте на кофи брейка, който е половин час. В 12 започва следващата лекция, която е на боговете.